Ще свъркам. Да, Ще свъркам, да. Да, с Поздравление. Махни с очалата до всеки турист. Те няма да усети. Виждаме как бе. Боже! Ще ли беше истина, чест? Добре, завой, той не спира. Не, точно спря, братле. Точно спря. Право му спира тока дека на той нещо. Право му спира тока на той нещо. Право му спира тока. Гледай го сега. Самолет, самолет! Не страхна ми косата.